свързани с Бургас и прочее. Следващия лектор е Вало. Ние всички сме силно изненадани за това, той е силно щастливи от това, че той днес е тук, понеже дори не бяхме сигурни дали ще оцелее до днешния ден. Камо ли дали ще може да се добре до тук в съзнание. Значи познавам Вало от не помня кога. Запознахме се в FMI, нали така, някакъв курс по Python. Мисля, да. Извади някакъв Mac и аз бях, вау, Mac. Аз съм дори адоптери за това. Добре, бе. Винаги съм бил впечатлен от това, Вало, колко широки познания има над нещата. Занимавал се както с така алгоритми и състезания, така и с правене на бизнес софтуер и какво ли още не. Една хубава дума, която го описва, е брограмър. Добре, добре. Добре, няма да влизам в детайли. Вало. Здравейте, аз се радвам, че успях да достигна, тъй като бях на Ергенско партии. Беше ми много, много тежко идвам от Слънчев бряг. Забрай да кажа, че Вало един от варненските. Да, аз съм местен, освен това, от Варна. Но за първи път ще говоря на Варна Конф. Това, за което съм решил днес да ви разкажа, е за това как се скалират Rails приложения. Първо ми е интересно така да разбера горе-долу какъв процент от вас се занимавали с някакви веб приложения. Много добре, много добре. А колко от вас са занимавали с Rails като технология? Още по-добре. Значи, на тези хора може би ще им най-интересна тази лекция. Като цяло има едно разбиране, че Ruby on Rails не скалира. Или поне така казват хората. Също както и Ruby като език било бавно. Е било бавно, да. То наистина е бавно, но хората казват, нали, не може да скалира, големи сайтове не могат да се правят с него. И затова аз така искам да ви споделя всъщност как това е възможно. Всъщност не е толкова трудно. Като лекцията не е точно, в смисъл, в нея има много неща, които могат да се използват в други фреймворци. Както в PHP, може би и в Java също, въпреки че там е малко по-различно. Значи първо за мен е няколко думи. Аз се занимавам с две неща. Основно в заетото ми време. Едното се казва Dreambox Learning, което е една сиатълска компания, която е онлайн education. И горе-долу представлява един recommendation engine, който предоставя на дечицата някакви уроци, които те да играят и така да се учат на математика. Нещо като изкуствен интелект. Цялото нещо е писано на Ruby on Rails и сърва по десетки милиони заявки на ден. Така че някъде около 5 години съм се занимавал с него и оттам всъщност идва и целият този опит, който искам да ви споделя с вас. А другото нещо, с което занимавам, е едно нещо наречено SEC Live, което представлява по-скоро Big Data и Machine Learning проект, където идеята му е, че едни финансови документи се обработват от едни алгоритми и се анализират и им се екстрактва тяхната структура, също както и някакви интересни неща за тях. Така, на въпроса, може ли да скалира Rails? Може би най-добрият отговор е, ето тези компании, те работят на Ruby on Rails и са скалирали доста добре. Значи тук става въпрос за сервиси, които са наистина обработват по стотици милиони заявки на ден. Като тук, примерно, някои хора, може би, като видят Twitter, ще кажат, да, обаче Twitter нали, не е само Rails. Това е така... Да, но фронтенда все още е Ruby on Rails. Всъщност бекенда, процесинг частта е нещо, което е на Java, тъй като там се обработват ни големи масиви от данни. И като цяло Ruby on Rails, нали, той е web framework. Той не е направено за това да обработва някакви огромни масиви от данни, някакви алгоритми, да трябва да са много бързи на него. Това не е така, но пък е много удобна, много удобен фреймворк за development и може да се използва за фронтенд. Позволява много бързо да се прототипизират неща. Горе-долу тези сервиси, така, може би някои от вас, някои от тях са ви познати, особено може би GitHub, които също търкалят на Ruby on Rails. И като цяло това е, според мен, едно добро доказателство, всъщност Rails скалира. Така, да видим как всъщност става това нещо, как работи цялата тази работа. Когато девелопвате на Ruby on Rails, вашата девелопмент среда горе-долу представлява това. Има браузър, който прави заявка към WebBrick, който е дефолтния сървър на Ruby on Rails, който представлява един много прост
Single Process, Single Threaded Server, който може да обработва по една заявка във всеки един момент. Това означава, че ако има двама потребителя, които едновременно се опитват да достъпят вашия сайт, само единия ще може да, в смисъл един след друг ще бъдат обработени заявките. Идва заявката, прихваща се от сървъра, парсва се реквеста, отива във вашия Rails App вече в някакъв такъв сдъвкан вид, в който ви го обработвате, връщате обратно респонса на сървъра и той се занимава с това посоката да ви го върне обратно на браузъра. Така, това е, нали, това няма как да скалира всъщност, тъй като може една заявка във всеки един момент да бъде обработвана. Като цяло, Ruby on Rails като Web Framework е Single Process, обикновено е Single Threaded, т.е. За разлика от Java, където повечето Java апликейшени, може да няколко треда се обработват заявките паралелно. При Ruby on Rails една заявка се обработва в един процес, няма тредове. Това всъщност улеснява много нещата, тъй като няма нужда да правите никакви синхронизации. Всичките ви данни знаете, че не могат да бъдат достъпени едновременно от два отделни треда, което много улеснява нещата. Изисква малко повече памет, но улеснява доста девелопмента. И всъщност повечето сървъри за Ruby on Rails са single process. Това ще рече, че един процес на вашата машина обработва една заявка. Не може две заявки едновременно да бъдат обработени в един процес, което доста упростява нещата. Така, когато тръгнем да скалираме, имаме някакъв Rails application и имаме желание, не че не имаме желание, но така се получава, че много хора искат да го ползват, обикновено, което е така хубав проблем да имаме. Първото нещо, може би, което трябва да си изберем, това е какъв сървър да ползваме. Като тук има няколко опции, може би двете най-популярни опции, това са Unicorn и Passenger. Това Puma, този сървър Puma, той е сравнително нещо ново, като той е мулти-тредед, което ще рече, че за последните версии на Rails, където вече е възможно в няколко отделни треда да обработвате заявки едновременно, може би той има смисъл. Но като цяло той е нещо по-ново. За да ползвате този сървър също трябва да си подберете и добре виртуалната машина. Но това, за това ще поговорим малко по-късно. Значи да кажем за двете опции. Unicorn и Passenger. Passenger, той излезе и стана много популярен, тъй като представляваше Apache модул. Тоест, ако търкалете с Apache, за Passenger има модул, който ви позволява да пускате Rails Application. По принцип не ви го препоръчвам като сетъп. По-чисто се получава да използвате Nginx с Unicorn. Unicorn е един много готин сервер. Много готин. Писан е за Unix, което е много хубаво. По принцип, когато скалирате Rails Application или каквито и да е Application, мултиплатформа, да се опитвате да правите нещата за много платформи, това ще ви затрудни. Ако се концентрирате върху една платформа, както е примерно Unix, и използвате сървъри, които са концентрирани към Unix, да кажем, както са Nginx, както е Unicorn, те са написани наистина за high performance и могат да използват много такива готини фичери на операционната система. Примерно Unicorn е много готин с това, че използва примитиви на Linux за това да си прави load balancing между отделните процеси за реквестите, което става много бързо се обработват нещата и самия кърнел всъщност на операционната система ви балансира заявките, за да могат да стават нещата бързо. Така. Значи, когато тръгнем да правим concurrent setup за Ruby on Rails, т.е. нали искаме да скалираме за повече от една заявка едновременно, това, което обикновено правиме, е пускаме един пул от лъркъри. Това си го представете като едно множество от процеси. Всеки един процес може да обработва request в даден момент. Т.е. ако имаме примерно 5 процеса, може да обработваме 5 реквеста едновременно. Тоест, тук вече сетъпа става. Браузъра праща реквеста към пула от лъркъри, един от тях го хваща, парсва го, праща го на вашия Rails App, вече сдъвка, нали, всичките параметри си ги имате и така нататък. Вие си правите каквото си правите, правите респонс, връщате го обратно на тоя лъркър, който е взимал реквеста и той вече посоката обратно към браузъра. Така. При Unicorn, при сървър Unicorn, това, което се получава е, има един мастър процес, който когато го пуснете, се форква, т.е. ползва се примитивата fork в Linux, за да направи примерно колкото си му задали брой
уъркъри или такива процеси, които могат да обработват реквести. И мастъра всъщност, това за което се грижи, е ако види, че някой уъркър нещо не се държи много добре, примерно е забил или пък обработва някаква заявка с предълго време, направо му прави кил, т.е. самото ядро убива процеса и пуска нов процес. Т.е. мастър процес е един такъв, има менажерска функция. И като цяло готиното с това, че се форква, че се използва форк модела, е, че мога да се използва copy on write идеологията, така да се каже, която има форк. Тоест, когато един процес се форкне, ако дадена структура вътре в него се промени, тогава тези данни се копират. Тоест, вашия source код, като го заредите в първия процес и той се форкне, той source код седи в един shared memory и няма нужда да се лоудва за всички останали процеси. Тоест, така пестите памет. Така, значи, когато имаме такъв сетъп, в случая имаме една машина. На една машина сме пуснали тези много процеси и може да обработваме заявки. Сега, обаче, се получава така, че в даден момент още повече хора започват да използват вашия web application и вече не можете да обработвате трафика с една машина. Тоест имате нужда да скалирате на много машини. Тогава това, което се прави, картинката почва да става по-сложна, слага се един load balancer пред отделните машини и реквестите се разпределят за всяка една машина, на която всяка машина си има такъв пул от уъркъри, т.е. по един unicorn на всеки един от тях. И load balancer, от браузъра, като дойде реквеста, load balancer избира дарена машина, праща към нея реквеста, тя го обработва, тук е, нали, е вашия Rails application, връща се обратно на load balancer и обратно към браузъра. Горе-долу така изглежда high-level картинката, когато искаме да скалираме. Това най-вероятно ви изглежда и много подобно на други... Ще винаги е Nginx, нали? Load balancer? Ами не винаги. Може и HAProxy. HAProxy може да се ползва също. Хардуерно, значи на едно време работих в Motorola и там се ползваха едни F5 load balancer, които бяха хардуерни. Те, нали, са здрави машинки. И там, нали, беше яко Enterprise работата. Но в интерес на истината, аз до сега не съм видял някакъв смисъл да се използва хардуерен load balancer. Софтуерните load balancer се представят много добре и работят много добре. И после ще ви споделя също и няколко проекта, така като мога да чекнете за такива готини проектчета, които ще ви помогнат за такова скалиране. Така, имаме сетъпа с много машини, един load balancer отпреде и всичко е точно. Сега, обаче, има някои тънки пенисчета, които е добре да се знаят. Значи, когато тръгнат да се скалират веб-приложения, почват да излизат и такива проблеми, които не е много ясно откъде идват. И сега, това, което се получава, значи един от пенизите е, че тези апсървъри, те са ви най-ценният ресурс във вашия сетъп. Апсървърите е важно да получат един реквест много бързо, да си го обработят и да го върнат обратно също много бързо. Тоест, времето, за което те са заети, това е много ценно време, тъй като ако имате примерно 10 процеса, които ви обработват реквести, вие можете максимално 10 едновременно заявки да обработвате. За да можете да търкаляте повече потребители да обработвате, искате вашите апсървъри максимално бързо да бъдат, да се освобождават. Проблемът е, че много неща ги забавят. И сега как да ги оптимизираме? Значи, като цяло, клиентите, т.е. браузъра, когато се свързва към вашия сайт, той е бавен клиент, което ще рече, че неговата връзка е бавна, има latency. Тоест, ето тук това, което се намира, обикновено минава тази връзка, минава примерно през интернет. И връзката е много бавна, което ще рече, че ако този сървър тук окупира процес, който обработва request, това е лошо. Тъй като, когато правите request, който примерно е 10 килобайта и връзката ви е 1 килобайт в секунда, ви трябва 10 секунди, за да мога да претакате целият request. И когато той дойде тук, чак тогава той може да бъде почне да се обработва. За тази цел, всъщност е тук също, значи тук също има latency, дори когато примерно се търкалят, имате примерно два рака, в които имате машини, и те са свързани с някакви кабели. Но примерно
1000 мегабитова връзка, да кажем, някакъв много бърз, пак има latency, в смисъл пак има някаква I.O. операция, която може да ви забави. И ако тези ап сървъри тук чакат някакви бавни клиенти и им четат реквестите, това е лошо. Тъй като си представете следния сетъп. Нямате тук load balancer, браузъра директно контактва вашия ап сървър. Request е 10 килобайта, връзката ви 1 килобайт. Това, което става, отваря се конекция от браузъра към ап сървъра и той почва чете. Първи килобайт, втори килобайт, трети килобайт. През това време няма как втори клиент да се свърже към същия процес и да му дава заявки. Тоест, вие искате да преточите данните през тази бавна връзка, да ги буферирате някъде и тогава да ги дадете на ап сървъра, той да обработи заявката, да ви генерира респонса и после пак да буферирате някъде изхода и да почнете да си го пращате към клиентите. Тоест, получавате реквеста, обработвате го максимално бързо и после през времето, когато респонса се праща на клиентите, искате ап сървъра да мога да обработва нови заявки. За тая цел слагате буфери. Примерно, браузъра прави конекция към някакъв load balancer, който може да бъде Elastic Load Balancer, прил на амазонския сервер, сервис, HA Proxy, което е такъв open source проект за load balancing, или примерно Nginx. Това, което те правят е, почва да четат този request и тук и го буферират. И когато целият request вече е наличен, избират си някой от тези, на който да го пратят, пращат го на някой от тези. Тук има друг Nginx, който буферира по тази връзка, за да намали лейтънсито, а тук, в това време тези ап сървъри, те си чакат да дойде request. И в момента, в който тук целият request се е буферирал, той се дава на ап сървъра, обработва се, връща се обратно, тук се буферира изхода и се прави връзка вече към load balancer, който прави връзка към браузъра и се претакат нещата по бавната връзка. Тоест, тази бавна връзка не ви взема време от ап сървърите, което е много важно. Това ви е най-ценният ресурс. Така. Много е важно, когато искате да скалирате Rails приложение, си изберете много добре виртуалната машина, която използвате. Тъй като има много голяма разлика между виртуалните машини за Ruby, една от най-големите разлики е garbage collection. Това е голяма болка за Ruby като език. Дефолтната MRI имплементация на Ruby и garbage collection е много глупав. Сравнено примерно с Java виртуалната машина е доста бавен. Това, което прави garbage collection е спира ви изцяло екзекюшена на програмата, mark sweep фаза прави, нали, по обектите и тогава резюмва обратно изпълнението, което е много бавно. Докато примерно при Java виртуалната машина там е по-готино, защото има generational garbage collection и е доста по-бързо. Така че е добре да си изберете имплементация на Ruby, която garbage collection е добър. Освен това има много голямо значение, различни имплементации имат различна имплементация на concurrency. Примерно JRuby, MRI имат различна имплементация на това нещо. Ако имате мултитред приложение, е важно да се съобрази с това нещо. Дефолтната имплементация използва Green Thread, което не е много готино. Но като цяло, когато скалирате, много добре да знаете какво прави вашия application, така много добре да разбирате как работят нещата, за да мога да подберете правилно тези неща. Друго важно нещо, което трябва да си има предвид, е, че е 1.8 на имплементацията на Ruby 1.8 вече не се поддържа официално. Така че ако почвате нов проект, не е препоръчително да използвате. А тези garbage collection tweak-ове са много готини и ви препоръчвам да си изберете имплементация, която ги поддържа. Това е примерно Ruby Enterprise Edition или Ruby 1.9 или 2.0. Ще ви разкажа за тях малко по-късно за какво става въпрос. Ruby Enterprise Edition, това, което е готиното, е, че има и това copy on write friendly garbage collection, което ще рече, че това, което ви казах за Unicorn, където са форква сървъра на много процеси, мога да се използва това нещо, което ви казах за шерване на кода, примерно, или данните, които не се променят между различните процеси, което ви спестява памет. Паметта е така, Ruby е доста гладна за памет като цяло. Друго готино нещо, което прави Ruby Enterprise Edition е използва TC malloc, което е гугълска имплементация на malloc функцията и е доста по-бърза от на Glipsy malloc. Мисля, че около 3 пъти по-бърза. Там вече става въпрос за наносекунди, нали, за колко бързо се локира в памет. И трето, което е може би най-важното нещо, е, че могат да се твикват параметрите на garbage collection. Ще ви разкажа, всъщност, малко по-късно ще ви разкажа какви са тези параметри. JRuby
имплементацията. Това е езикът Ruby, имплементиран на Java. Готиното е, че той използва garbage collection на Java, който е много оптимален, има много години опит зад него. И другото е, че има native thread-ове, което, ако имате multi-thread application, е полезно като цяло. Лошото е, че Unicorn като сървър не се поддържа, което е готино, но пък мога да си използвате джаварските сървъри като Tomcat, JBoss, ако, особено ако имате опит с тях, това е доста готино. И няма Global Interpreter Lock, което е едно друго нещо, което мога да прочетете за него. Като цяло идеята е, че тъй като структурите в Ruby не са синхронизирани и има един лок, който не позволява да правите много-много конкурент неща. Но както и да е. Така, и последната виртуална машина, която така ще разгледам, е последната версия на Ruby, която е доста готина. Все още няма Generational Garbage Collection, но ви препоръчвам, ако почвате нов проект, да използвате тази имплементация. Като цяло Garbage Collection е доста по-бърз. Така, сега за Garbage Collection е един друг пенис. Значи, когато се обработват реквести, Garbage Collection, вие нямате контрол върху него, кога точно да се случва. Но при някои имплементации на Ruby има възможност да имате някакъв контрол върху това нещо. И готиното, което може да направите, е не е по принцип, може да си изнесете фазата на Garbage Collection помежду реквестите. Значи, ако това ви е времето, това е стандартна имплементация, стандартен сетъп. Идва един реквест, идва втори реквест, идва трети реквест. И примерно по време на първия реквест се случва, че трябва да се направи Garbage Collection. Лошото е, че това време, което отнема Garbage Collection, ви забавя времето за пращане на респонса. Което е кофтите, като юзерите го виждат това нещо. Примерно, ако един action отнема 200 милисекунди, имате 50 милисекунди Garbage Collection, вече ще стане 250 милисекунди обработването на заявката, което не е готино. Затова в Unicorn има един плъгин, който ви позволява Garbage Collection фазата да я пренесете помежду реквестите. Тоест, идва първият реквест, обработва се, и то се генерира някакъв буклук в паметта. И преди да се приема втория реквест, се пуска един Garbage Collection, идва втория, обработва се, и то всъщност това време тук седи извън реквестите, с което ви спестява време. И е, когато имате много процеси, които едновременно обработват нещата, дори единия процес в момента да Garbage Collect-ва, има други процеси, които могат да обработват заявките. И като цяло това е готино нещо и така може да спестите доста време. Нещо, което е изключително ценно, когато искате да скалирате Rails приложение, е това да се направите мониторинг. Това е, може би, едно от най-важните неща. Тъй като, когато имате един сетъп, който се хитва от хиляди, десетки и стотици хиляди хора, има много движещи се части в него. И не винаги сте сигурни къде точно е бавната част. Затова, горещо ви препоръчвам, има един сервис, New Relic се казва. Поддържа Java, Ruby, Python, и много лесно се интегрира в какъвто и да е web проект и ви дава много добра видимост върху това какво точно се случва, колко бързо се обработват нещата, къде е забавянето, в базата ли е, в application кода ли е, в буферирането на заявките, като цяло е много готино нещо. Плащаш като поп, защото няма алтернатива. Ами има някакви алтернативи всъщност, но аз, не но аз това съм го ползвал и просто това е нещо, което ми е спестило страшно много усилия и направо не знам как мога да живея без това нещо и да скалирам нещо без него. Казвам, че няма алтернатива, да. Аз съм говорил с много хора, няма. И много е готино проектчето, много ни е помогнало, за да разберем къде са ни ботълнеците на системата. Други неща, които ще ви препоръчам да разгледате и са така доста интересни, значи едното е този Unicorn сервер. Дори да не ползвате Ruby, препоръчвам ви да прочетете как работи. Много е готино направено. Човекът, който го е направил, е изключително умен и това може да е петън за имплементиране на много сървъри, на всякакви сървъри под Unix. Другото нещо, което ви препоръчвам да видите е Nginx, което за мен е много по-готин веб сървър от Apache. Най-малкото не е мултиплатформен, което, както казах, според мен е един проблем в Apache, тъй като там искат, нали, да се поддържа Windows, примерно, което прави нещата не толкова готини. Та имплементира се от едни руснаци, е правилно, от един руснак всъщност. И е много... Сайтове, които са с много голям трафик, използват Nginx като цяло. HA Proxy е много готин също проект, който
е специализиран в това да прави load balancing. Едно от готиното му неща е, че има много готин мониторинг. Виждате, нали, колко заявки са минали, колко грешки са се случили и така нататък. Много, много е готино. И като имплементация също, той също не е мултиплатформен, специализиран за Unix. За Linux, нали, като система. AWS, Amazon Web Services, това е също много готино нещо. Ние го използваме в Dreambox. Позволява ни в реално време да си скалираме сетъпа. Тоест, ако в през нощта, примерно, нашия апликейшн се използва от много малко хора, намаляваме си броят машини. Когато дойдат пиковите часове, хората отидат на работа, станат онлайн, добавяме машини в реално време. И така мога да си, да си увеличаваме възможността да хендълваме повече трафик. New Relic, както казах, за мониторинг. Кърти просто. REE, ако използвате Ruby 1.8, това е вашата имплементация. Освен ако изберете JRuby, да кажем, което си има своите приложения. Но REE е готино, тъй като гемовете работят за него, всички гемове общо взето. Позволява ли да се твиквате виртуалната машина, така че е много добро. И Memcache е също изключително полезно нещо, което ви позволява да си кеширате всякакви неща. Ние примерно го използваме за Session. Session сесиите ги държим в Memcache. Много е бързо. Защо не Redis? Защото Amazon предоставят Memcache сервис, с който просто си плащаш и не се занимаваш да го менажираш. И това много улеснява нещата. Гледаме да използваме сервиси, които да не се занимаваме, ние си ги монитърваме и да ги държиме да работят. Така. И още няколко съвета, които, нали, мога да се каже, че са верни за всеки един друг фреймворк. Много е важно да мерите. Никога не тръгвайте да оптимизирате нещо или да променяте нещо, без да се сигурни, че наистина това е проблема. Тъй като може да загубите примерно 2 дена в това да твиквате някакъв сетъп и накрая да се окаже, че всъщност това, което сте променили, няма никакъв ефект върху перформанса. Освен това е важно така да внимавате нещата да продължат да работят, тъй като може да са много бързи, но да не работят, което е кофти. Имайте предвид, че това, което ви го казах, е за скалиране на application код. В по-голямата част от случаите проблемите при скалирането идват от входно-изходните операции. Тоест някаква база данни, която се достъпва, някакъв key value storage. Примерно базите данни са характерни с това, че райтовете не скалират добре. Дори да имате репликейшън на много сървъри, репликейшъна не ви помага, ако имате много заявки за писане. Изводът, до който аз съм стигнал от тези 5 години скалиране на Rails приложение, че Rails скалира не по-лошо от останалите фреймворци, може би малко по-лошо, отколкото Java, но пък ви позволява много бързо да девелопвате на него. И то времето, може да се каже, че се избива. И най-важното нещо, което аз така съм твърд поддръжник на това, е компютъра, всичко е компютър сайенс. Трябва да знаете как работят нещата. Трябва да знаете как работи нетворка, трябва да знаете как работят сокети, как се случват нещата на ниско ниво. Това много ви помага, когато искате да скалирате. Тъй като в много случаи виждате нещо, но не знаете какво е точно. Когато имате разбиране за системата, като видите някакъв феномен във вашия сетъп, ще си кажете, ето това е точно това нещо. И това става с четене на low level неща. Така че ви препоръчвам да четете Computer Science. Мерси много и се радвам да... Въпроси. Как гледаш на готови... Няма нужда от микрофон. Как гледаш на готови стекове и платформи от сорта на Heroku, EngineArt, има още 15 такива, които те са нагласени точно Nginx, с Unicorn, с... Абе, цялото от А до Я ред го направи, сигурно и по-добре. Плюс поддръжка, бекап и скелва там, да, е ефтино. Абе, може се спори колко ефтино, но е... Значи, има един такъв момент, че те са много готини сервисите. Примерно Heroku е доста готино, аз му се кефя много, но е по-скъпо, отколкото да си търкаляш собствен сетъп на AWS в амазонския клауд. Другото нещо е, и то доста по-скъпо всъщност.
като цената би трябвало да е. Цената е фактор, да. А тук говорим, примерно, ако имаш един сетъп от 50 машини, цената скача доста. Става от порядъка, например, в AWS някакъв сетъп, който на месец си струва примерно $30,000. Ако го търкаляш същия сетъп на Heroku, най-вероятно ще е примерно 100. Там дори не знаеш колко са машините. То скелва само бендвит. То скелва само, обаче ти си плащаш за бендвит. Казваш, аз примерно искам да имам 50 уъркъра, които да ми обработват заявки. Тъй като знаеш, че твоя лоуд може да бъде понесен от 50 уъркъра и си плащаш за 50 уъркъра. Другото нещо е, че те са готини, те се тъпи, обаче когато скалираш голямо приложение, обикновено имаш нужда да пипаш много неща. Да, на по-ниско ниво и да променяш някакви неща. Много хора са съксесвал с Heroku. Аз лично не съм скалирал приложение на Heroku. Блогът ми работи на Heroku. Но той, нали, няма никакъв трафик на него. Да, той стана. А примерно има едни решения OpenStack, дето си правиш нещата и ги деплоеваш, дето си искаш. Това е Chef и Puppet, примерно. Ами OpenStack го нарича. Това е нещо като виртуални машини с готови сетап на environment-и, нещо като инфраструктурата на Heroku, но тя е деплоявала в AnyCloud. Може в Amazon, може в кощеше в Azure, може и в подобни. Ами и на VMware Cloud. Като цяло тези проекти ти позволяват много бързо да започнеш. Но обикновено винаги се стига до там, че имаш нужда да донагласиш нещо. И това, примерно, което се получава, примерно, като скалираш в амазонския клауд, обикновено това, което правиш е, пускаш се една виртуална машина, инсталираш всичките работи на него, се тъпваше, после правиш един имидж и от този имидж почваш да клонираш. Колко стек това прави имидж? Който да. Си правиш обаче на собствения лаптоп и знаеш, че продакшена ти е точно на твоя лаптоп. Да. Еми да, това е всъщност, доколкото разбирам, инструмент, с който можеш много лесно да си направиш твоя сетъп. Но това няма да ти помогне в това да направиш наистина скалируем сетъп. Значи, проблемите, които обикновено имаш, когато искаш да скалираш приложението, е да избереш правилния сървър, да направиш приложението ти, самия сетъп на самото ти приложение да е правилен. Да имаш буфери, където трябва, да използваш правилните сървъри и така нататък. Вече като го имаш това нещо, инсталираш го целия стек, правиш го този имидж и го засилваш в клауда. Само допълня, че такива като OpenStack имат нещо като appliance, както имаш за VMware appliance, нали, и дърпаш. Вероятно за по-начинаещи, защото ясно, че ти ще си го направиш сам, ама аз не бих тръгнал да си го правя сам, защото първо трябва да го науча из основи. Ти имаш appliance и дърпаш appliance, който е правил от някакво много голямо гуру, който го е направил за OpenStack и просто само го деплойваш. Това може да е полезно. По принцип е готино, да, готино е, но когато използваш готови неща, много е важно да знаеш как работят. Ако не знаеш как работят, ако за тебе са една черна магия, винаги се стига до момента, в който нещо се прецаква. И трябва да влезеш, да си сцапаш ръцете и да разбереш какво се случва. Така че, да, в смисъл готини са. От мен има въпрос. Във вашия конкретен случай налага ли се да кеширате това колко като фактор, нали, в скалирането? Каква степен приемат? Кеширането спрямо базата. И евентуално и на предполагам, че имате някакъв CDN. Да, имаме CDN, да. Да. Кеширане ползвате ли за заявки към базата? Към базата не ползваме кеширане. Този проблем, който имахме всъщност при скалирането на базата, беше, че имаме много райтове. И там се стига един момент, в който базата вече не мога да понесе толкова с райтове. И там на подхода, който предприехме, беше да минеме към Key Value Storage. Другия вариант, който е да шардваш базата, да се партишене на много части. Но райтовете, дори и да каквото и кеширане да направиш, райтовете се скалират трудно в релационни бази данни. Но ако използваш Key Value Storage, вече е готино и си работи и се скалира линейно. DynamoDB. Да. По принцип, по-лесно е каквото се предоставя от Amazon да го ползваме него, тъй като ни спестява много усилия от към менеджмент. И като цял техните сервиси са много готини. Uptime е много добър. Като цяло са точни. Имате приложение,
Across Data Center Availability, така се каже. В смисъл Availability, което е Across Data Centers. Ами в момента не. Значи това е най-трудното скалиране да бъдеш... Да, значи това е много трудно за да се имплементира, тъй като има много високо лейтънси между отделните дейта центрове. Когато трафикът върви в един дейта център, окабеляването е много бързо, данните текат бързо. Обаче това, което искаш да направиш при един такъв сетъп, обикновено че слагаш един load balancer, който седи пред дейта центровете и разпраща трафик на единия, на другия, на единия, на другия. И ако единия дейта център изчезне, той ще пренасочва трафика само към единия. И тук въпросът е как се синхронизираш данните между двата дейта центъра. Тъй като дори да имаш някакъв репликейшън, той върви бавно и пак имаш проблем с скалирането на райтовете. И това, което, нали, може да направиш, е примерно данните ти да се скалират отделно. Тоест самия key value storage да ти бъде също across data center по някакъв начин. Мисля, че от към готини сетъпи, които са така highly available, Netflix са много добри в това. Може да те имат блок. Netflix е една компания, която се занимава с стриминг на видео. В щатите, за съжаление, тук в България не работят. Едно време разпращаха DVD-та под найем. Сега са на стриминг бизнеса и те имат много, може би един от най-добрите сетъпи в амазонския клауд. Едни от най-големите клиенти на Амазон са. Да. Да, те имат и много open source проекти за такива неща, но там става въпрос за огромни сетъпи, обработват се огромни количества видео, има много трафик, алгоритмите като там в това време, много движещи неща има и е много сложен сетъпа. Ако видиш един high level така picture, най-вероятно се побъркаш, въобще не мога да разбереш какво става. Пък като си помисля нашия, нали, като го погледнеш така от high level, нищо не се разбира. Пък за техния не мисли. Благодаря първо за интересна лекция. Може ли да разкажеш за по-интересни моменти за скалиране на приложение, което е написано на Rails 3 към Rails 4? Т.е. за миграция от 3 към 4. Така, това е една интересна история. Значи нашето приложение работеше на Rails, мисля, че 2.2 в началото, когато тръгнахме да го пишеме. После мигрирахме на 2.3, което беше сравнително рано в процеса. Проблемът е, че след 5 години писане на код, вие имате много код. Изключително много код. И наскоро си мислехме, мигрираме към Rails 3. Това, което се случи, аз фанах да го ресърчвам този проект и фанах дори да го търкалям, но се оказа просто непосилна задача за тестване. И затова да си сигурен, че това, което направиш, наистина ще работи след това. Имаме юнит тестове, които отнемат изключително дълго време да се пускат, но coverage е примерно под 50% и нещо това. И пак не мога да фанеш всичките случаи. И това, което се получи, значи когато скалираш едно такова монолитно Rails приложение, стигаш един момент, в който почваш да сцепиш нещата на сервиси. Тоест, един много готин approach е да направиш service-oriented architecture. Примерно, знаеш, че твой recommendation engine, той си има някакви алгоритми в него, аз ще го изнеса като един отделен сервис, който ще го скалирам независимо от всичко останало, от фронтенда. И там, примерно, ще го пренапиша на някакъв друг език или на друг фреймворк. И когато се предприеме този approach, е много по-менеджабъл да се направят нещата. Общо заето да фанеш такъв голям проект и да го мигрираш една версия на Rails към друга, когато имаш много логика, е много трудно. Затова по-добре service-oriented architecture, цепиш си части от него, слагаш ги на страна, скалираш ги, преимплементираш ги и така малко по малко станат нещата. Един последен, много бърз въпрос. Да. Значи, ти показа на графиките load balancer, който приема заявките от браузъра. Да. Та въпроса ми е, хубаво да има той един load balancer, ми, ако той трябва да приема аплоди, да кажем, както в Netflix, какво правим? Ако трябва да приема аплоди? Да, например. В смисъл, качват файлове, изпращат нещо, много голям, много голям трафик правят, да. А това е single point. Ами, всъщност,
всъщност не е single point. Има си начини, по които можеш да се направи този load balancer да работя много машини. Примерно ELB, което е Elastic Load Balancer на Amazon, това, което прави е в DNS рекорда на адреса ти, примерно, слага няколко IP адреса и всъщност с DNS-а правят round robin по тези машини. И примерно time to live на DNS е примерно 60 секунди. Тоест, ако един от load balancers ти изчезне, ще имаш 60 секунди downtime за част от заявките, не всичките, само тези, които взят към този load balancer. И горе-долу по този начин мога да се скалираш на много load balancer нещата. Като цяло, готиното на HA Proxy на Nginx е, че начинът, по който са имплементирани, те са event-based сървъри. Което ще рече, че те не работят с този начин. Има много тредове, които обработват заявки. Ами имат един тред, или примерно два треда, няма значение, които четат един сокет и чакат да дойдат някакви данни. И това могат да го правят едновременно за много заявки. Тоест няма го този ресурс, свършиха ми процесите, не мога да обработвам повече заявки. По-скоро проблемът е, запълни ми се канала, повече не мога да дойдат никакви данни към мен, защото точа в това време други неща. И затова са много готини. И доста лоуд мога да понесат. Има ли open source проекти такива, които да правят такъв custom DNS? Custom DNS... Минето това, това си е към самия DNS, смисъл ти си се тъпваш DNS рекорда. Сега, ако също го правиш в реално време, там трябва някакъв сервис. Но да, има си. И ELB-то е много готино, препоръчвам. И не е много скъпо. Добре, да благодарим на Валю.